В това последно видео за Fiverr ще ви покажа как да си направите, как да си листвате тук вашата работа, където ще вършите, каквото и да било то. Значи отивате на Seller, Create a new gig, това значи да създадете нова работа, която вършите, нали? След като кликнете, ето ви се отваря тази страница. Значи, и тук пишете, примерно, аз ще направя и пишете тук, еди какво си, еди какво си, еди какво си. Това трябва, разбира се, да е на английски. Така, отдолу в description максимално добре описвате положителните работи на това, което ще направите, как това нещо ще помогне на хората, нали, ако нещо, някаква услуга, ако ще е някой клип, нали, описвате максимално добре тук това, което ще направите. Избирате категория. Ако има някакви инструкции, само значи да кажем, ако някой, ако трябва да му използвате негови снимки за видеоклип или ще правите някакъв банър, нали, с определен текст, тук може да ги включите. По принцип това поле гледайте да не го попълват, освен ако не се налага. Защото когато ви поръчат тук тази работа, ако тук просто самия процес е малко по-сложен и по-бавен, нали, така че гледайте да стоите тук да не попълвате нищо. Ако при специални случаи може да попълните. И тук такс, това са ключовите думи фактически. Примерно, ако ще е advertising, нали, media buys, ако е фън, ще е фън. Така, максимум dash to complete, значи това е тук възможно най-краткият срок е най-добре. Ако има нещо, което мога да направите веднага за няколко минути, пишете тук 24 часа. Това ще ви докара допълнително клиенти. Тук може да вкарате някакъв имидж, някаква снимка, нали? Това е задължително всъщност, трябва да го направите, да е по-привлекателно. Така, след като свършите тук, вие може да добавите, примерно, Add Extra Gigs. Ето сега, аз понеже не съм го попълнил тук, ето показа се добре. Значи тук, примерно, да кажем, ще направя два, примерно, работата ще ви направя два клипа. Нали, те се правят много лесно. Аз ви казах с Camtasia, има и други Sony Studio и така нататък. Ще ви направя два клипа. И това са екстри, това са допълнителни работи. Тук може да пишете за екстра 5 долара, може да направите и така, за екстра 10, за екстра 20 или за екстра 40. Примерно за екстра 5 долара ще ви пусна клиповете, ще ги кача в 12 видеошеринг сайт, с такива, включително YouTube, Dailymotion, нали, за екстра 5. И това ще ви донесе със сигурност допълнителни доходи. Екстра фаз, значи ако примерно поръчката ще ви отнеме, сте писали 3 дена за изпълнение, тук може за екстра 5 веднага да изпълните веднага, да кажем, за един ден. Тук това никога не го такойте, защото по принцип това е за физически стоки и физически услуги. Не го отбелязвайте него никога. След това кликвате Save. Не се притеснявайте, някой път просто трябва да се направи два пъти тук само. Трябва да се внимава с таговете, трябва да са поне три. Да не са прекалено много, да не е един, защото иначе ви връща обратно. Така, ето вече знаете как да си направите това. Значи има много, има поне 7-8 курса точно за Fiverr, как да се правят пари с него. Ако решите да купите някои от тези работи, където ви казвам, аз ще ви кажа кои са те и как да си ги свалите. Нали, за по-задълбочена информация. Така и те са полезни винаги. Така, с това завършвам това видео. Късмет на всички!